Лило, чуй ме, не комисарството по еврейските въпроси ще ликвидира еврейският въпрос, а еврейският въпрос ще ликвидира комисарството. Добре ски. Затвори очи. Райхът е готов да съдейства на съюзниците си за цялостното разрешаване на еврейския въпрос, като приеме еврейското им население. Точка. Белев написа доклад до Габровски, който аз преписах. Това е истината. 8000 български евреи. За сега. Действайте колкото се може по-бързо. Нямате никакво време и предупредете всички. Чух, че ще ви събират в училището. Малко след полунощ всички еврейски семейства ще бъдат вдигнати. Заповед. Защо? Не знам. Нисо, нямате никакво време. Хайде. На здраве, господин подпредседател. Икономов? Само за секунда. Митко. Ти 2 години не ми говориш, пък сега само за секунда. Важно е. Заповядай си, не. Обядвал ли си? Мерси. Само 2 думи и тръгвам. Пий поне едно вино, да се позгрееш малко. Слушам те. Значи, като депутат, трябва да ти кажа нещо. На здраве. Живи и здрави. Казвай. Двамата сме от един край. Ти си от Кюстендил, аз от Дупница. И двамата си ходим, когато можем. И двамата така се грижим за земляците си. Ти бай пак отдалече ми започваш. Ти пък винаги ме подозираш нещо. Даш, сега е момента да ти кажа, че въпреки хорските приказки, аз те имам за честен човек. Силно привързан към интересите на Дупница. Хората там те ценят. Не съм тук заради себе си. Току-що пристигам от Дупница.
Там става нещо страшно. Града се пълни с евреи, карали ги от Беломорието. Ти знаеш ли нещо? Чух за някакво раздвижване в Беломорието и в Македония, но И оттам идват. нямам никакви официални сведения. Ами мислех, че ти като подпредседател ще знаеш нещо. Нищо не знам. Допускам, че за тези земи ние нямаме такъв договор, както за Добруджа. Ние, юристите, вярваме на написаното. Сега германците определиха границата, ние поехме администрацията, но всичко ще се решава после. Нали видя какво дадоха на италианците? Дебър, Кичево, Тетово, Гостивар. Преспа и Струга останаха извън българската зона. Додето бързаха да ударят Югославия, 1941 година, германците не спираха да повтарят. Сега вече Македония е ваша. След войната обаче. А до тогава те казват какво ще се прави там. С или без наше съгласие, с или без наше знание. И за какво са ги докарали в България тия клетници? Ами не знам. Докладваха ми, че са ги вдигнали от домовете им. Ще ли да останат тук временно? Те ли ти казаха? Околийския началник, Любен Милтенов. Ще говоря с него. Не знам. Дупничани са потресени. Някои плачат. Други носят храна, вода, дрехи на тия нещастни хора. Утре заминавам за Кюстендил. И ако имате нужда от помощ. Ние говорим ли си вече? И двамата се вслушахме в хорските приказки. Пиши. Ваше Величество, моля наредете прогонените от Беломорска Тракия евреи да пътуват през България като човеци, а не като животни. Облегчете непоносимият им режим с пожелание да не ги изпращат в Полша. Милтенов, какво правят хора от комисарството в Кюстендил? Имам заповед да не казвам дори на вас. Каква е тази заповед? Немците си искат евреите от Беломорието и Тракия. Заповед, казваш. Добре, какво търсят в тютюревите складове и нашите евреи? И това ли знаете? Виж сега, господин околийски управител. Назначен си тук да се грижиш за хората, не да правиш завери с служителите на Белев. Това е против интересите на нашите съграждани. Ами... Ясен не съм. Знам те. И ти ме знаеш. Знаем се, нали? Слушам. Защото... И докладвам. Милтенов. Как делегация от 44 човека? Невъзможно. Вие какво бе, на екскурзия ли ще ходите? Идвам при вас като директор на Кюстендилската гимназия. Няма да позволя да ми се говори с груб тон и иронични подмятания. Куртев, ти си първо учител, после всичко останало. Откъде да ти намеря бензин за 10 автомобила? Околийското да не е бензиностанция. Господин Милтенов, делегацията трябва да отиде в София. Трябва да защитим интересите на града. Вие сте околийски управител. Кой да помогне, ако не вие? Защо не помогнеш ти? Нали си търговец? Не можеш да смогнеш да си приброиш парите. Хайде, напълни 10 резервуара, като са ти толкова мили евреите. Любо, нервен си. Мисли преди да говориш. Обиждаш без да искаш пак от напрежение. Иване, ти си адвокат, човек. Откъде аз да взема бензин? Война е. За всичко пише. После, как ще го учитам? Какво ще пише в документите? Околийски, защото Околийски решил да напълни 10 резервуара бензин, за да ходят да си чешат езиците в София. Тя работата е ясна. Какво ти е ясно? Ти не виждаш ли какво става? Не чуваш ли къде ще ги карат нашите съграждани? Мая малко се засрами и ти в края на краищата. Става дума за 1000 човека. Изобщо акълът ти може ли да го поверят? Владо, стига, тая работа с къвга не става.
Ванчо, какво толкова му казах? Сега, като от ВМРО аз какво да стоя и да му козирувам? Къде е тръгнал? Знае ли в какво се забърква? Ще изгорят евреите, а покрай тях и такива като него. Защото чули недочули, тръгнали към София да разлайват кучетата. А истина ли е това, което се говори? Абе, днеска слух, утре истина. Ама не си го чул от мене. Защото и аз семейство имам, деца храня. На Куртев му е лесно, той е учител. Каквото и да стане, училище ще има. Аз, като ме изхвърлят от околийското, какво? Ще ритам кучето по пътя. И няма кой една коричка хляб да ти даде. Ни българин, ни евреин. Любчо, ти наистина ли го мислиш? Или защото си подпара и ти приказваш на посоки? Тръгвайте четиримата при Пешев. Той всичко знае. Повече хора не ви трябват. Значи, където 40, там и 4. Бензин не ви трябва. Качвате се на железницата и при Пешев. Повече бензин не ви трябва. Той знае кое, как. Съжалявам, ама виждаш. Иване! Добро утро, Рави. Къде сте тръгнали толкова рано? Митрополит Кирил стана ли? Сега ще му запаля печката и ще го събудя. Веднага върви и му кажи. Не мога. Той става в 5 часа. Чуй ме! Трябва ми помощ. Не мога да го будя по-рано. Кажи му, че аз те пращам. Нали знаеш, че с него сме големи приятели? Знам. Какво да му кажа? Че сме в двора на еврейското училище. И го чакам да дойде веднага. Какво е станало? Каквото има да става, ще става. Бързай! Господин Пешев, тази вечер при мен дойде инспектор от комисарството за евреите. Един такъв с свъсени вежди. Слушам те. Имаме заповед. Тази нощ полицията да вдигне евреите от домовете им. Ще ги затворят в тютюневите складове. Могат да носят със себе си малко багаж. Тая нощ? Да. Кой друг знае освен теб? За сега само вие. Ясно. И това не е всичко. Вече има разписание за влаковете, с които щели да ги откарват някъде. Накъде? Това не знам. Което знам, казах. Разбрах също, че ще бъдат някакви специални влакове. Тази нощ, казваш? Така каза инспектора и началника на гарата потвърди за влаковете. Добре, ако разбереш още нещо, веднага ми звъниш. Няма ден, няма нощ. Ще бъда на разположение. Ако не съм в службата вкъщи, звъниш. Ясно? Разбрах. И без тайни, Милтенов. Какви тайни, господин Пешев? Тя се е видяла. Изпуснахме нещата, нали? Страшно става. До чуване.
Мордор. Иди при полицая и го разсей нещо. Трябва да отида при дядо Кирил в митрополията. Ще дойда с теб. Оставаш тук да пазиш Берта и децата. Добре, какво има да се свърши в митрополията? Ей, къде? Мятам се през оградата и съм там. Казах ти какво да направиш. Господин полицай, имаш ли огънче? Имам. Цигара? Нещо за пиене не искаш ли? Не. Аз имам и цигара, и огънче. Просто исках да те попитам, дали искаш да почерпя, а? Абе, ясно. Оставете човека, моля! Господин полицай, ставам за артиста. Големи майтапи мога да правя. А знаеш какви майтапи? Пейчев! Удари ли го? Съвсем не. Какви с тия викове? Не знам какво му стане. Я ми доведете Равина. Да се разбера с него. Неси ме. Нисо! Неси ме! Стига крещя. Ти познаваш ли Равина? Жена съм. Иди му кажи това повече да не се повтаря. Че само на артисти ще ми станете. Прибраха ги! Прибраха ги! Всички евреи прибраха! Дядо Кириле, вземи само децата и ги отведи в някой манастир, докато нещата преминат. А след това ние ще си ги приберем. Не стават така тия неща, бабушел. Ама, ние ще ти оставим всичкото злато и пари, ако нещо с нас се случи. Да могат децата да се изучат. Ако се помага, трябва на всички. Което и. Децата в манастир, родителите им не знам къде. Трябва да се направи за всички. Само да се опитат да влязат. Нека полицията штурмова и преземе митрополията да се разчуе. Аз вече съм си турил главата в турбата. Иди да видиш кой е. Митрополита тук ли е? Влизай, си. Бабушела, виж там хората имат ли нужда от нещо. Какво става в училището? Нищо, чакаме. И аз чакам. Пратих телеграма на царя. Обади се на митрополит Стефан. Няма го в София. Заминал някъде. Кириле, да търсим някой друг от София. Не виждаш ли, че тук всички са се изпокрили? Ма кого да търся в София, като Стефан го няма? Всичко зависи от един човек. Той ще бъде уведомен. Бог високо, цар далеко. Каквото ни чака, зависи от германците. Иди в училището. Хората сега там имат нужда от тебе. Повече от всякога. Кажи им, че съм казал, няма страшно. Ако до заранта не дойде отговор от царя, и митрополит Кирил, и той ще дойде в училището. Така им кажи, че съм казал.
Ваше Величество, разрешете. Позволих си да ви притесни, защото мисля, че е спешно. По това време, какво му е толкова спешното? Телеграма от митрополит Кирил. Благодаря, свободен си. Свилене! Чакай. Или ще избягам, или ще се самоубия. Спокойно. Мини чай. Заповядайте. Спокойно. Всичко ще ви изясним. Да всъкнем. Изчакай. Господин министър, благодаря ви, че ме приехте. Пешев, вие сте подпредседател на Народното събрание. Чудя ви се занимавате с неща, които не са вашите правомощия и да не кажа и компетентност. След по-малко от час трябва да откриете сесията на камерата и вместо да гледате народните представители, идвате тук и се занимавате с неща, които не са ви работа. Позволих си да ви обезпокоя, защото министър-председателят Филов не ме прие. Чух, че Филов е забранил да влизате в кабинета му. Въпросът не търпи отлагане, господин министър. Защо? От страната идват сигнали за арести на евреи. Няма такова нещо. Това е истината. И вие сте човекът, който трябва да спре наближаващото безсмислие. Аз съм човека, който пръв разбира какво се случва в държавата и ви казвам, че вашите притеснения са неоснователни. Вече заявих в Народното събрание, че еврейския въпрос ще се решава разумно, човешки, с морал. На депутатите казахте едно, на министрите друго. Разбрах, че Министерския съвет е гледал един куп постановления на 2 март. Вие сте информирали министрите за някакво споразумение между Данекер и Белев. Нещо повече, освен, че сте го одобрили без знанието на парламента, сте възложили на комисария да проведе изселването на почти 12 000 от новите земи и на 8 000 тукашни евреи. Как допускате германците да ви внушават подобни действия? Господин Пешев, трябва ли да ви припомням колко терористи и евреи има в България? Трябва ли да ви припомням убийството на генерал Луков? Убиха го комунистите. Сред тях имаше и евреи. Господин министър, това е параван, зад който искате да оправдаете едно бъдещо историческо престъпление. Генерал Луков беше военен министър. Не са го убили евреите. Не споря с вас. Само припомням фактите. Кажете ми още нещо. Какво българско подданство ще отнемате на тракийските и македонските евреи? Господин Пешев,
Забравихте ли, че по закона за защита на нацията, който вие лично внесохте в камерата, им забранихме да стават наши поданици? После през 42 и наредбата за поданството не се отнасяше до тях. Кажете ми направо, Габровски, че ще изселвате и тукашните евреи. Създадохме комисарството по еврейските въпроси, за да се занимава с решаването на еврейския въпрос в България. Белев знае какво искат германците. Господин министър, това е делегацията от Кюстендил. Какво сте се притеснили в Кюстендил? Какво се е случило? Нищо не знам наистина. Ние знаем. Това, което става, е нечовешко. Разпоредете се да се спре. Господин министър, телефонът е на бюрото ви. Защо се съмнявате в това, което говорим? Питайте областния управител. Нека той ви каже какво става в Кюстендил. Вече сме разговаряли с много народни представители. Ако не отмените заповедта за арестите на евреите в Пловдив, в Пазарджик, Кюстендил и другите градове, ще депозираме до министър-председателя протестно писмо срещу вашата незаконна заповед. Искам да вляза. Имам заповед да не пускаме никого. Кого е тази заповед? Забранено ми е да говоря. Ваше високопреосвещенство, спрете, това е обидно. Обидно и странно е това, което вие правите. Полицията се е получила телеграма. Свободни са. Аз не знам за такова нещо. Получи се! Получи се телеграма от София! Брати евреи, свободни сте! Ако и на нея не повярват, ще повярват на мен. Дето ви е там и аз. Под влака ще легна, но няма да ви оставя. Бяхте прав. Свържиме с областния директор на Кюстендил. Герджиков, незабавно прекратете акцията. Искам всички агенти от комисарството още днес да се приберат в София. Моят секретар ще се обади на всички да спрат акцията. Господин министър, мога ли да ползвам телефона ви? Моля. Свържете ме с околийския управител на Кюстендил. Милтенов, обаждам се от София, от кабинета на министър Габровски. Отменете веднага заповедта за изселване. Днес влязохте в историята, господин министър. Утре щеше да е късно. Решението дойде от най-високо място. Провалихте плановете ми. Не решавам само аз, Белев. Познавам болната ви амбиция, но има и други фактори. Ще подам оставката си. Забравя ли откъде тръгна? Направих от теб това, което си в момента и вече съжалявам. Даваш ли си сметка с кого разговаряш? Каквото има да се случи, ще се случи. Аз повече нерви и енергия нямам. Но аз имам. Един успех не означава нищо. Ще изчистя България от евреите. Запомнете го. С вас или без вас. Това е мой дълг. И убеждение. Получи се телеграма от Министерство на вътрешните работи. Днес, 10 март, 12:15. Разотивайте се по домовете си. Тихо и без да създавате проблеми. Това е. Свободни сте!
Спилите си? Не съм. Да нямаш температура? Не. Защо трепериш тогава? Не знам. Много ме страх за Лиза. Не се притеснявай. Ще се оправи. Комш, какво става? То, влезте се първо, пък после ще говорим. Това поне си е на мястото. Айде на здраве. Комшо, удари една глътка за здраве. Господ здраве да ви дава. Я горе главите. Тази сутрин къде бяхме, сега къде сме? Важното е, че сме живи. Сега ще свършим. Дайте първо крилата. Нисо, наредете се в редица да стане по-бързо. Дай. Ето таблата. Това е тежко. Това аз ще го взема. Благодаря ти, миличка. Само да ги хвана тия... Тихо. Ще събудиш децата. Цял живот от залъка си отделяш да имаш дом. Стига да е. Какво ще правим сега? Ами, като гледам, тук пише богатство. Боб, леща и картофи. Това пише. Боб, леща, картофи.
И много брашно. Ако си бях изгубил шапката. Ти гледай мен да не загубиш. Добър ден! Добър ден. Трябва ми малко брашно. Нямаме. Захар? И захар нямаме. Забранено ми е да продавам на евреи. Ама аз... Не видя ли табелата отвън? Моля ви, господине. Утре имаме празник, Пурим. Трябва ни малко брашно. Мама ще направи кавел с даман и ореже с даман. Само по една хапчица, колкото за дете. А ти ще ми дадеш ли пари да си платя глобата после, а? Моля ви, господине. И аз те моля, напусни магазина ми, моето момиче. Аз те разбирам, но разбери ме и ти. Опасно е. Айде! Моля. Господин председател, представям на вашето внимание писменото си изложение. За какво иде реч, господин Пешев? Надявам се да ме разберете правилно. Това е инициатива, произлязла от парламентарното мнозинство. Ние не отричаме нито политическия режим, нито водената от правителството вътрешна и външна политика. Не се отричаме и от доверието си към правителството. Имаме съмнение по един конкретен въпрос и той е: как българското правителство се съгласява да изпрати вън от България български граждани? И как ги предава на една чужда държава, без да е ясна по-нататъчната им съдба? Ще прочета и ще го обсъдим. Мисля, че е честно и лоялно да ви информирам за инициативата, за да не се изтълкува като конспирация зад гърба ви. Струвате ми се притеснен. По-скоро развълнуван. Това наше действие може да издигне ролята и значението на парламента. Възможно е занапред да се окаже в полза на честта и престижа на България. Господин Пешев, искате ли чаша вода? Желая да чуя мнението ви. Да, ще го прочита. Много скоро ще имате мнението ми. Благодаря ви за отделеното внимание. Да. Моля. Ема, стига. Само още едничко. Стига, казах. Лиза, къде отиде? Не знам, казах и да се прибере преди вечерния час. Много те е чула тя акъл и напоследък само в тоя прещипания. Кой? Прещипания. Мордо. Кой? По цял ден и пълни главата за глупости. Любов, какво да правиш? Любов. Не стига, че еврейка, ами на ремсиска ще ми се прави. От две страни да я гонят. Какво е това емсисти? Ремсисти. Ремс. Работнически младежки съюз. Какво пак за Ремс? Нищо, Ема пита какво означава. Хайде сега, Ема. И ти ли, миличка, ще ставаш ремсистка? Защо и тя? Ами Елиза вече тайно
се промъква по сбирките ми. Мисля, че никой не е забелязвал. Ти пък откъде знаеш? Тя ми каза. Това е. Ще измислим нещо сладичко за утре. Дето се вика за адет. Не знам, ни си има. Брашно няма, захар няма. Орехи обаче имаме. Да, Господ ще ни прости на мутията и ще направим една агристада конкър на бит. 2 лъжици брашно имам. Карфиол имам. Вместо сладко, кисело ще едем. Господин Цанков, това е работа само на болшинството. Разбирам ви, господин Пешев. Въпреки, че съм от опозицията, по много въпроси аз съм съгласен с политиката на правителството. Вчера вие бяхте свидетел, че ние подкрепихме външната политика по отношение на Германия. Има обаче въпроси, по които наистина не сме съгласни. Еврейският е един от тях. Вижте, писменото ни изложение не е против правителството, а само против една негова погрешна стъпка. Ние смятаме, че във време тя би могла да бъде прекратена. Тук сме съгласни. За това с господин Цанков искаме да се присъединим към петицията ви. Господа, ние смятаме да се ограничим само в рамките на болшинството, не просто на депутати-самишленици. Това е акт на съпричастност към съдбата на нашите съграждани евреи. Болшинството, това са всички български граждани, които съчувстват и се тревожат за съдбата на евреите. Добре, господа. Ще подпишете при първа възможност. Ще ви държа в течение. Успех, господин Пешев. Благодаря ви. За мен е чест, господин подпредседател. Evrei. Löschчовек. Auch Einstein war Jude. Du sprichst Deutsch? Говорим им, глух ли си? Dann sage ich dir in reinem Deutsch, dass Einstein nichts erfunden hat, sondern alles von den Deutschen gestohlen hat. Erklär dem Junge, dass ich kein Geld habe. Няма с какво да ти плати. Ей! Аз да не съм евреин! Аз съм циганче! Господа, преди да подпишем това особено важно писмо, искам още веднъж да изкажа мнението си. Всичко написано в изложението трябва да бъде подкрепено само от болшинството. Иначе рискуваме и ще се провалим пред правителството. Без да става дума за недоверие към политиката на правителството, ще се обединим около идеята да не се допуска изпращането на български граждани в чужда държава. Честта на България е спасена. Господин Пешев, може ли да ви видя за една минутка? Разбира се, господин председател. Господин Пешев, запознах министър-председателят със съдържанието на вашето изложение. Неговата молба е, и като казвам молба, точно това имам предвид. Да не му изпращате това писмо, преди то да бъде разгледано на нарочно свикано съвещание на болшинството.
се не види. Ставай и тръгвай да я търсиш. Ако можеш да ходи. Хана. Какво Хана? Я стига пи. Моя че. Малко ми трябва. Ей, сега вече Лиза изяда големите шамари. Довиждане, заповядайте утре пак. Моля ви, дайте ми малко брашно и захар. Лиза, ти не можеш ли да четеш? Да, видях табелата, но и видях госпожата с кучето. Значи за кучета може, а за еврей не. Кучето е българско, моето момиче. Айде стига вече с тия еврейски номера. Все другите ви виновни. Махни се от магазина да не извикам полиция. Сополива пикла такава! Утре да ви изселят. Късно е. Гадове с гадове, мръсни. Госпожа Хризантема, пак ли кълнете някого? Иване, спри да ми гледаш в деколтето. Ами настигни щерката на Равина и тегли един бой да ме запомни. Какво е направило пак това шило? Сляп ли си? Скъса ми табелата. Кога? Докато си се задявал с ученичките по главната улица. Ей, сега вече пъхнах в ареста. Да ви опустеят и табелите и всичко. С тия еврейски закони нас, българите, ни направихте на луди. Стига, Кле. Стига то! Сега ти ли ще ми табелата? Пиши. Какво? Жив е, той жив е там на Балкана. Стихотворение. Пиши какво си е направила и защо. Болят ме ръцете от тия белезници, не мога. Тогава аз ще пиша и тебе вече няма начин да не те изгонят от училище. Моля ви, пуснете ме, аз след 2 месеца завършвам. Отличничка съм. Тогава защо трушиш магазини и трепеш цигани? Защото госпожа Хризантема ме обиди, а циганчето ме ядоса. Влез! Здравей, Нисим, какво назад? Загубил съм си нещо и чух, че ти си го намерил. Какво? Това. Това твое ли? Мое. Нали имаше едно малко? Малкото е на сестра ми. Голямото е мое. Това голямото, голяма беладжийка се извади. От малка е такава. Ама защо сега? Утре имаме празник. Да се почерпите. Ако още веднъж. Няма. И ступай праха от гащите с училката, като се приберете. Жив и здрав. Лиза. Само така, моето момиче. Като царица Естер, спасила народа си от гибел. Аз толкова исках да намеря брашно за утре. Няма да ядем сладки. Ще пием мастика. Да се напием така, че да забравим враговете си. Удари се. Главата боли ли? Всичко ме боли. Друг път текло ли ти кръв от носа? Махалата, като се биехме. Почини се, сега ще мине. Почти спря.
Трябва да ги пренесем до вечера. Аз ще ги пренеса. Сънувах, че на Сара и седят ябълки. Искаше да й купя рокля за Пурим. Жак, лежиш и стане по-лошо. Дебела глава си, ай! Двамата един. Сам! Сам, че трябва да ти бомбони. Его се. Israel.